Убиха Алексей Петров. Той беше застрелян, докато се разхождал на Витоша. С бившата барета е имало и жена, която е ранена и е в Пирогов. След показното убийство, реакциите на политиците и експертите. Полицейски проверки и километрична опашка от чакащи автомобили на прохода Петрохан. Униформени проверяват водачите и всички пътуващи през прохода в посока от София към Северозапада. И шпионският скандал. Ръководили ли са задържаните в Великобритания българи мрежа за разследване на журналиста Христо Грозев у нас? Софийският градски съд остави в ареста задържания за убийството на бизнесмен в центъра на София. В съдебната зала той не отрече вината си и заяви, че се разкаива. Правителството обмисля нови мерки, които да помогнат за намаляване на инцидентите на пътя. Здравейте, започва централната емисия новини на 16 август. Аз съм Мина Илиева. Водещата тема днес – убиха Алексей Петров. Бивша барета, бизнесмен, застраховател, съветник по сигурността, мишена на няколко атентата през годините. Петров беше застрелян по обед, докато се разхождал в района на квартал Дъргалевци. След няколко опита за покушения през годините, Алексей Петров беше застрелян днес в 12 часа и 20 минути на обяд при разходка на Витоша. Районът на убийството беше отцепен в много широк периметър, а наш екип се оказа блокиран буквално на около 40 метра от мястото на стрелбата. В Пирогов лекарите се борят за живота на жената, която е придружавала Петров при тази разходка. Тя също е простреляна. Убийството предизвика широк обществен и политически отзвук. Беше създаден специален оперативен щаб в МВР. Сега включваме на живо Стоян Нешев с още информация. Здравейте! Показно убийство в полите на Витоша, в местността Бай Кръстю. Както каза и ти, Мина, в МВР е получен сигнал в 12 часа и 20 минути. Тогава е бил застрелян Алексей Петров, а ранена е била жена, която е била с него на разходка. По-рано през деня от МВР и прокуратурата казаха, че двамата не са били сами. Заедно с Алексей Петров са били и тримата му бодигардове. Те не са пострадали и са разпитани като свидетели по образуваното досъдебно производство. От прокуратурата и МВР обаче отказаха да съобщят по какви версии работят. През целия ден пътят към хижа Алеко беше блокиран и полиция буквално проверяваше всеки пътник в кола. Не само пътници, които се возят, но дори и пешеходци не бяха допускани по-нагоре в планината. Още разказваме с оператора Павел Павлов. Сигналът до МВР е подаден в 12 часа и 20 минути. На място до квартал Драгалевци криминалистите намират бившата барета Алексей Петров. Той е убит, а до него е ранена жена. Тя е откарана в болница. Три линейки една след друга много бързо минаха, след това полицейски коли. От МВР обясниха, че Алексей Петров е убит в гориста местност край пътека по време на разходка. С него и с жената, с която е бил, е имало и трима бодигардове. Разпитват се свидетели. Имам предвид охраната на пострадалото лице. И жената, която го е придружавала, в момента е в Пирогов. По данни на медиците, предстои операция, не мога да ви кажа каква, и евентуално в момента, в който имаме възможност, всичко мине добре, тя ще бъде разпитана. Има ли свидетели, очевидци, хора, които разказват, че са видели нещо? Установяваме такива хора в момента, всичките ще бъдат разпитани. Маршрутът, по който се разхождал Петров, е бил обичаен. Проверява се с какво оръжие е стреляно. По първоначални данни става дума за пушка. В момента се прави оглед от всички необходими специалисти, които да дадат отговор на тези въпроси. Вида на оръжието, броя на изстрелите и така. Какви са версиите за показния разстрел, от МВР категорично отказаха да обявят.
през целия ден. Полицаи проверяваха коли и пътници, които отиваха или се връщаха от планината. Стигна се и до блокада в квартал Тръгалевци. В нея случайно попадна бившият шеф на националното следствие Бойко Найденов. Кажете ми, нормално ли е, че не може да се прибере в къщи? Органите на МВР ми казват, че е имало тежко происшествие, каквото има в България, може би, дали е първото убийство. Аз не мога да си спомня, мисля, че имаше много други убийства. И затова блокират целия град. Това е абсурдно. Найденов смята, че за такова убийство стоят големи интереси. Ние разследвахме, ако си спомнят, имаше едно дело, което беше доста известно. Мисля, че медиите го кръстиха Октопод. Той беше задържан, имаше обвинения. Аз след това напуснах. Аз напуснах 2013 година. Това дело обаче свърши безславно. Много дела приключиха безславно. Пак се замислете, нека си зададе въпрос. Кой би извършил убийство? Значи, тук става въпрос за засягане на много тежки интереси. Заради убийството в МВР е създаден и специален оперативен щаб. Наш екип успя да стигне в периметъра на разследващите, който беше отцепен след стрелбата и се оказа буквално на 40 метра от мястото на атентата. Колегите ни Запрян Запрянов и Кирил Караджов останаха там през целия ден. Нека да чуем свидетелския разказ. Здравейте! Ние се намираме на пътя между квартал Драгалевци и хиджа Алеко. На около 40 метра от мястото, на което сме в момента, се е случило показното убийство на бизнесмена и бившия барета Алексей Петров. Виждате кадрите на колегата Кирил Караджов. Полицейското присъствие в района остава засилено. Към този час криминалисти продължават огледа на место престъплението. Мястото, на което Петров е застрелян, е позната пътна артерия за планинарите. Хора, с които ние говорихме, казаха, че често са виждали Петров по тези пътеки в околността и че често се е разхождал до хижа Алеко, обичал е планината и е поддържал форма тук. Нещо повече, той се е качвал до природен парк Витоша поне по два пъти седмично. Това споделиха хижари, които обаче не пожелаха да застанат пред нашата камера, но позволиха да ги цитираме. Според тях извършителят е познавал добре навиците на Петров, знал е точно кога и откъде Петров ще мине. Иначе през последните часове тук се образува километрична опашка от автомобили, които искаха да слязат от планината към столицата. Към този час това е възможно, но не и движението на коли от квартал Драгалевци в посока хижа Алеко. Все пак автомобилите, които успеят да слязат от планината, са щателно проверявани. Униформените изискват лични документи, както на шофьорите, така и на пасажирите. Проверяват се включително и багажниците на колите. В заключение, огледите тук на място продължават, така че и нашият екип остава на место престъплението. Запрян Запрянов на метри от мястото на убийството. А сега към Пирогов, където лекарите се борят да спасят живота на ранената жена. Тя е в кома след тежка огнестрелна рана. Предстоят операции. Наталия Граджикова следи информацията за състоянието й. Пострадалата жена е докарана тук в Пирогов по обяд в тежко състояние с огнестрелна рана. Тя е на видима възраст 47-48 години и е с опасност за живота. Първоначално е била приведена в противошокова зала, направени са и обстойни прегледи. Лекарите установяват, че огнестрелната рана е в областта на предмишницата и е преминала към гръдния кош. Счупена е и едната й ръка, затова ще претърпи две операции. Жената, която е била с Алексей Петров, е докарана в Пирогов с огнестрелна рана, разказва директорът на лечебното заведение. Състоянието е като на пациент, който е с огнестрелна рана, счупена ръка следствие на раната, разкъсно контузна. Тя не е разкъсно, тя е огнестрелна рана в ръката, преминала е по гръдния кош. Направена оценка на състоянието на жената в шокова зала не е много добро. Тя е с опасност за живота. Предстои да й бъдат направени две операции. В такава една ситуация винаги има опасност. Ние не сме Господ, правим каквото трябва. В момента е качена в операционна зала два екипа. Екип долен край крака оперират ръката. В травматологията травматолозите се занимават ще влезат да оперират и те. И в един момент надявам се всичко да протече по правилния начин.
Първоначално жената била контактна, впоследствие е въведена в медикаментозна кома и е интубирана. По лекарска преценка пострадалата е на видима възраст 47-48 години. Все още се води неизвестна. Аз все още не е установена самоличността. За новините на Нова, Наталия Герджикова. И към другата тема, която предизвика бурни реакции през изминалите 24 часа, тримата българи, които бяха арестувани по подозрение в шпионаж в полза на Русия. Стана ясно, че те са се представили и за журналисти, без това да е било вярно. Заради участието им в секционните комисии за изборите зад граница, са имали достъп до лични данни на българи от диаспората в Англия. Не е ясно какви доказателства има срещу тях. Това трябва да се разбере на следващото съдебно заседание, но то е след няколко месеца. Ние шпионираме тях, те шпионират нас. Няма нещо принципно изненадващо в това. Интересното в конкретния случай е, че те са били в страната от над 10 години. Надявам се, че службите за сигурност са ги наблюдавали през този период. Любопитно е, че полицията ръководи случая. Обичайно МИ-5 вършат работата на терен, като наблюдение, проверка на миналото, установяване на самоличността. Може това да е резултат от предоставяне на информация от източник в Русия, но случаи като този обикновено са работа на МИ-5. Тримата българи, арестувани в Великобритания по подозрение в шпионаж за Русия, са се представили за журналисти, това посочва Таймс. Двама от тях са били и председатели на изборни комисии в Лондон. Тяхната номинация е била изпратена към Централната избирателна комисия от външното ни министерство. Благойци Целков продължава темата. Катерина Иванова и Бисер Джамбазов живеели на семейни начала в Лондон. Според наши източници, те често сменяли адресите си, както и работните си места. През 2019 година пред радио Стара Загора на БНР, Катерина Иванова разказва за това как заедно със своя приятел Бисер Джамбазов преподават безплатно на българи английски език. Насочили сме се главно да помагаме на българите с курсове по английски език. Какво печелите от това, помагайки на други българи? Няма такова нещо като ловка, както аз, така и Биса работиме фултайм. Двамата работиме вечерна работа, за да можем да съчетаем съответно през деня да обърнем достатъчно внимание на това начинание, с което сме се заели. Срещите им с десетки българи, искащи да научат английски, е осигурявало на двойката възможност за контакти и алиби. На мнение е Йордан Цалов от Международната служба на BBC. Той е част от разследващата група Bellingcat. Очевидно в Лондон човек няма как да се издържа от благотворителна дейност и даване на безплатни курсове по английски език. Затова, навярно, подобни елементи и подобни клетки, както се нарича спящи клетки в Западна Европа, са под постоянно наблюдение. Британската преса се казва, че Катрин и Бисер са се представили като поляци, имали са и фалшиви журналистически карти, както и имот в близост до резиденцията на кралското семейство. Според Йордан Цалов, журналистът Христо Грозев е подал сигнал към британските служби за това, че е следен от Орлин Русев, Бисер Джамбазов и Катрин Иванова. Тази информация до момента не е потвърдена от Грозев. Те са преследвали и господин Грозев, особено когато той е имал пътувания към България и те са давали инструкции на хора в България да следят господин Грозев. Със сигурност руските служби искат да ликвидират господин Грозев. Обвиненията към тези граждани са, че те са част от руските служби, не че те лично са искали да го ликвидират. Орлин Русев, Бисер Джамбазов и Катрин Иванова са обвинени за притежание на 19 фалшиви документи, включително паспорти, лични карти и документи за Обединеното кралство, България и други европейски страни. Таймс посочва, че фалшифицирането е ръководено от 45-годишния Русев от къща за гости в Норфолк. Според изданието, следователите са открили в стаята му оборудване за изработване на фалшиви документи. За новините на Нова, Благойци Целков. Новата шпионска афера с българско участие е водеща днес за повечето британски издания. Заглавието на първа страница на Метро гласи «Шпиони на Путин задържани в Обединеното кралство». Подобно е заглавието и в Daily Mail, който пише «Шпиони дошли от предградие». Guardian обяснява с големи букви на първа страница, че арестуваните са българи,
заподозрени за шпионаж в полза на руските служби за сигурност. Британските медии коментират, че използването на България от руските шпиони не е новост и припомнят дори споменаването на страните във филма за Джеймс Бонд «От Русия с любов». The Times отбелязва, че руските шпиони са се представяли за журналисти и използвали фалшиви журналистически карти, за да извършват наблюдение. Въпреки, че Daily Express е избрал за водеща тема увеличаването на държавните пенсии, новината за задържаните българи също присъства на първа страница. The Sun пише, че шпионите на Путин са прекарали 10 години в Обединеното кралство. Криминална тема с продължение. Софийският градски съд остави в ареста задържания за убийството на бизнесмен в центъра на София. В съдебната зала той не отрече вината си и заяви, че се разкаива. Веселин Вълчинов и приятелят му Константин Суботинов бяха арестувани дни след изчезването на жертвата. Признавам се за виновен, заяви пред съда Веско Вълчинов. Убил приятеля си в състояние на афект. Обзела го паника и се обадил на приятеля си Константин. Докато бил в неадекватно състояние, се съгласил на неговите предложения как да прикрият убийството, твърди той. Защо извършихте това зверство? Планирахте ли го, за пари ли го направихте? Подзащитният ми се признава за виновен за това, че е извършил престъплението по член 116 за убийство, но не се признава за виновен за това, че той е разчленил трупа. Трупа е разчлен от неговият приятел, който той викнал след това в собствения си дом, с цел да укрие трупа. Тоест той се опитва да прехвърли част от отговорността на своя приятел. Неговият приятел Константин Суботинов е обвинен за укривателство. Вчера съдът го остави в ареста. Помогнал части от тялото да бъдат откарани и изхвърлени в кофи за смет в Бояна и на Витоша. Какъв е мотива за това зверство, което е извършил? Пострадалият е бил бивш негов бизнес партньор и по повод на това партньорство е възникнал конфликт между тях. Той не обясни повече. Как се е стигнало до това разфасоване на неговия бизнес партньор? Това е извършено с цел да бъдат прикрити следите от извършването на престъплението. Жертвата Кристиан Пеев изчезна на 8 август, когато е извършено и убийството му в дома на Веселин. Той го ударил с гира по главата. Изхвърлените човешки останки запушиха канализацията в района. За новините на Нова, Мариета Николаева. 17-годишно момиче е убито в Нова Загора. Подозират мъжа, с когото живеели на семейни начала. Случаят е от началото на седмицата, но за него се разбира едва днес. Двамата имат и дете. По време на разследването е установено, че убийството е извършено с нож. Предстои да бъде поискан постоянен арест на обвиняемия. Отново към новината, която обърна дневния ред в държавата. Минути след 12 на обяд Алексей Петров беше застрелян при разходка на Витоша. Към реакциите на политиците, показното убийство извади на дневен ред въпроси като слага ли се начало на гангстерска война и връщаме ли се към годините на прехода. Позициите събра Ивелина Николова. Повечето парламентарно представени партии в Народното събрание коментираха убийството на Алексей Петров. Съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков излезе с позиция във Фейсбук, където той написа: абсолютно неприемливо е през 2023 година в България да има показни убийства. Всичко това говори за нуждата от спешна реформа в сектор сигурност. Службите трябва да започнат да работят ефективно. Ще работим заедно с правителството да постигнем истински и бързи резултати. Лидерът на Възраждане Костадин Костадинов също коментира темата и покушението срещу Алексей Петров, като отправи и критики към правителството. Какво пише той? Едно е ясно. Мутренското правителство върна обратно забравените мутренски години. Остава само да си зададем един последен въпрос. Кой ще бъде следващият и дали няма да е политик? И лидерът на БСП Корнелия Нинова също имаше позиция отново в социалните мрежи, където тя
критикува и кабинета и написа също така, цитирам: връщането на мутренския модел на управление на Борисов върна и мутренските години. Цялата държава стана заложник на страха му от възмездие и на алчността на Продължаваме промяната Демократична България за власт и пари. И също така гангстерски убийства посред бял ден. Правосъдна реформа ли? Шенген ли? Всичко, до което се докоснат, е катастрофа, пише Нинова. Слави Трифонов, който е председател на политическа партия Има такъв народ, излезе и той с позиция във Фейсбук, като поставя редица въпроси, сред тях дали това е началото на гангстерска война и дали Алексей Петров е съдействал в преговорите между ГЕРБ и Продължаваме промяната Демократична България за съставяне на правителство. И още от това, което написа Трифонов. Убийството на Алексей Петров беше предизвестено. Той ясно показва, че държавата и службите са слаби и не са в състояние нито да прогнозират, нито да предотвратят подобен показен разстрел. В днешния ден ДПС и ГЕРБ не коментираха темата. Ивелина Николова за политическите реакции. Показният разстрел стана причина дългогодишни криминални и съдебни репортери да си спомнят за ключови етапи от живота на Алексей Петров. Какви взаимовръзки видяха да е в случилото се днес, разказваме сега. Според главния редактор на 168 часа Слави Ангелов, причините за показния разстрел днес трябва да се търсят години назад. Днес се случи нещо, което трябваше да се случи още през 2002 година. Просто по стечение на обстоятелствата се случи от третия път. За да разгадаем причините за убийство на Алексей Петров, трябва да се обърнем в далечното минало, тъй като причините за това убийство за мен са в миналото, не нещо, което се е случило сега. И припомня, че това не е първото покушение срещу бившата барета. Рекета, с който се занимаваха неговите фирми, беше вързан с бивши барети, за разлика от другите, които бяха на бивши борци, каратисти и така нататък. И от охранителен бизнес, той като всички останали премина в застрахователен, може да се каже действително, че така в следващите години той изключително осветли бизнеса си и се превърна в бяла екичка. До такава степен, че в един момент той беше заместник-председател на ДАНС. Нещо, което не би се случило в никоя нормална държава по света. Според колегата Йово Николов, това, че маршрута е бил обичаен, може да е улеснило покушението. Знае се, че той е ходил често в планината. Знае се, че е ходил с две коли охрана. Остава охраната, примерно, на Кръстова вада и се е качвал горе до морените и след това е стигал пеша или на друго място. Това е бил обичайен негов маршрут, мисъл, необичайен, точно преди се е движил сега, но е направил чести преходи в планината, така че е било въпрос само на наблюдение как точно да бъде извършено това убийство. Йово Никол припомня и други факти от биографията на Алексей Петров. Целият живот си той се е стремял към публичност и в тази публичност той се е появявал, как да кажа, е създавал митология за себе си, че е някакъв фактор в държавата. Охранителната фирма АТЛАС, тя е с бившият председател на Съюза за стопанска инициатива на гражданите Валентин Молов. Те са съдружници там. А Алексей Петров последствие наследи Молов в Съюза за стопанска инициатива на гражданите, по друго име, разбира се, вече. Но това е сдружение, което беше представлявано в Тристранния съвет за сътрудничество към Министерски съвет. Опити да затвърди имиджа си на бизнесмен от светлия сектор в последно време видя и съдебния репортер на Българското национално радио Силвия Великова. Сякаш дори имаше интерес да се върне под някаква форма на светло през службите за сигурност. Занимаваше се с преподавателската си дейност, даваше коментари по такива знакови криминални случаи. Така че изглеждаше като че ли човек, който преодолял тези моменти тъмни от биографията си, в които е бил мишена. Но ето вижте, нещата се променят и това, което виждаме днес е едно убийство, каквото наистина от такъв мащаб не е имало от години в България. И припомни, обичайно името, което се свързваше с атентатите срещу Петров, беше това на Златомир Иванов баретата. Той беше викан и при случая през 2015 година, когато срещу Алексей Петров беше стреляно с гранатомет. Сега следват новините от света на спорта и информация за